Грижата за чистотата на ръцете и рисковете, които крие лошата хигиена, бяха тема на кампания под мотото «Здравето е в твоите ръце». Основен организатор е Медицински университет Варна, който тази година чества 3 годишнини. 55-та годишнина на университета, 15-годишният юбилей на факултета по обществено здравеопазване и 10 години от създаването на катедра «Здравни грижи». Целта на кампанията е профилактиката на вътреболничните инфекции, която лесно може да се постигне с повече хигиена на ръцете при медицинските специалисти и при обществото. Първият етап започна в университетската болница Света Марина Варна с лекции и практически тест, които третират хигиената на ръцете и съвременните проучвания, анализи и резултати в тази област. Професионалистите по здравни грижи са най-близо до болния, най-близо до семейството, най-близо до близките на пациента. Те са тези, които биха могли да предоставят също така и информация и обучение на гражданите в общността, чрез което обучение и което знание те биха могли да достигнат до по-широк кръг от общността, която фактически е и ключовата роля на професионалистите по здравни грижи в оказване на превантивни мерки в борбата с вътреболничните инфекции. По време на кампанията пред входа на Морската градина, студенти и преподаватели от Медицинския университет даваха ценни съвети на деца и възрастни как да почистват добре ръцете си. Хубаво търкаш ръчичките, нали? Да. Сега, когато си отидеш вкъщи, като залепите това стикерче над мивката, ще можеш да гледаш, там е показано точно как трябва да измиеш ръчичките. А защо е важно да се чисти ръцете, знаеш ли? Да, знам. Важно е да се чисти, когато излизаш да играеш навън и пипнеш нещо, то има микроби и трябва да си измие с ръчете. Хората трябва да се грижат, да полагат грижа за своето здраве, най-вече за своите ръце, защото от малки всички знаем, че ръцете са това, което ние ползваме непрекъснато в нашето ежедневие, те трябва да бъдат чисти. Между другото, хората се интересуват доста, интересът беше голям, поне на този етап, до който ние сме тук днес. Колко е важна грижата за ръцете? За човешкото здраве бих казала, че тя е една от най-важните грижи, защото ако нашите ръце са мръсни, това означава, че ние застрашаваме собственото си здраве. Така че не мога да кажа колко точно е голяма, но тя е много важна, много съществена. Статистика на Световната здравна организация сочи, че 16 милиона души умират всяка година от заболявания, предизвикани от инфекции. Много тежките заболявания, като хепатита, стомашно-чревни, бактериални и вирусни инфекции, могат да бъдат предотвратени именно с поддържането на добра хигиена на ръцете.